Младен Калашника прави този поздрав за баджанака си. Милен, който се намира в Белгия, и за балдъзата. И вели на света къде са напред. Нека винаги Младен Калашникът и Милен белгиеца да си помагат, да са рамо до рамо и двете сестри Катя и Велина. Мога да ти вземат всичко, но не името. Милен и Велина, от нулата до върха. Знаеш ли какво е всичко? Да се срине в огъня, да стъпиш болката, да премине. Милен и бе със силна воля тръгнал от Белгия, от нулата до върха. Няма втора серия, нищо не може да го спре. Жена му и Велина, до него те са винаги напред. Думите, когато и Велина е до мен, аз съм най-богат и силна ръка. Бистър ум и победа, след победа Милен не пада, той винаги напред гледа. Всяка ситуация в триумф се превръща истинският мъж. Съдбата си държи. Няма сила на света, която да го спре. Жената му и Велина до него за нищо не се борят. Основите са здрави, ние сме добре. Милен, Белгия. Юли Gypsy Group Production.